този самолет е излетял. Още един. Не, това е също. Не излиза. Хайде, върви, върви. На ухото има някакво... Има етикетче, като нашите. Да, е тук. Означава, че е собственост на хотела. Може. Хайде. Значи го хранят. Виж, ако го погледнеш в очите, можеш да разбереш, че е много щастливо. Как го хранят. Ама вечер малко им се свива корема.